Здравей! Радвам се, че си тук. Това е Светлопът, духовно пространство, което създавам с любов и отдаденост, като Усуи и Кундалини Рейки Мастер. Тук ще споделям практики, ритуали и енергийни водения, които са ми били дадени чрез инициации, опит и дълбоко вътрешно пътуване. Светът около нас често е шумен, забързан и претоварен. Но вътре в нас живее тишина. Точно тази тишина ни помага да се свържем с себе си, с тялото си, с душата си. В този канал ще откриеш водени медитации за свързаност, осъзнатост, релаксация и лична трансформация. Рейки практики за балансиране на енергията и активиране на вътрешната ти светлина. Лунни ритуали. Време на новолуние и пълнолуние за освобождаване и манифестиране. Енергийни активации за връзка с по-високи аспекти на самия теб. Всичко, което ще споделям тук е преживяно, интегрирано и поднесено с уважение към твоя път. Моето намерение не е да получавам, а да водя. Да напомня, да докосна, да активирам. Ако нещо в теб сега разпознава думите ми, ако сърцето ти усеща малко по-тихо, малко по-меко, тогава си на правилното място. Абонирай се за Светлопът и тръгни с мен по твоя вътрешен път. Благодаря ти, че си тук и добре дошъл у дома.